Ето ако може, той каза, че конкуренцията кара и ние трябва да караме и не е чак толкова лошо времето. Не е студеното, но софти си е хубаво. Нема ядове. Няма бе. Няма бе. То е топло бе. Той е топло човек. Това не е снег. Това не. Те просто дърветата тук са бели, това е от това. Аз не съм размръзнал целия. Това е мъгла човек. Уй, Гучи. Сега къде трябва да свиеме вляво? Може да си спомня. Не. Там къде свиваме надесно, не надесно, наляво. То е само едно место. Се. Има едно разклонение, къде влизаш в гората, се едно не продължаваш напред. Да. Е там май. Е там трябва да отидеме. Давай, давай. Ехе! Тука сме сина. А тука? Е, тука май! Може би. Май това е. Да, видим, то колко се забатачил. Тук се върти. Чай, че. Сега камера под нас и не виждам. Това до тук не е лошо, бе. Това до тук не е лошо. Не. Пътеката ще ни води. Малко old school, без навигация, без нищо.
На тука сме, на тука сме. Тук ще тренираме за Асеновград. Майке ти! Тук става вече интересно, да. Ето има маркировка! Мале, Жорката, ако беше дошъл тука. Да, от тука, да. Тук, ама курат е тук. Я видим дали ще забере това. Не. Бе. Тук ако се бег засили върте. Да пробвам да се заврем. Ще да стане велико. Да, тук не. Баба майката. Вече почвам и става все по-интересно и по-интересно къде ще излезнем. Че, не съм продължен някакво. Защото тук ме... Ти маркировката е тука. Това е. Това е било скок некога. Да. Тук скачаш и отиваш некъде. Тя ще отиваш на дървото.
Какво? Къде тиши? Бедрото вътре. А! Аз ако спрем няма тръгна. Закърши го яко, бате. Да, верно здробих вече. Си да снема страданието. Да. Направих си 2 сандвича, такива бургърчета с месте с протеиновото сиренце на Борчвор, с яйца. Абе мъжката, чайче пих, кафета 2. Абе сутрин като по план, пръскенефа, всичко пък като по книгите, бате. Обаче смърт. Бате, второ каране за годината. Второ каране за годината. Миналата година тук 3 кръгчета си ги ядехме, е така, ам. Даже и то 3, по по-тегавия вариант. Едно през улица Симшир и 2 такива, и и ги сгъвам. А сега бата на второто на средата, край! Наверно туто финито. Ти снимаш ли? Снимам бе, ето влогвам за канала бе, бата. Нема глупости, говори, обяснявай за състезания. Мога да направим на борката еквивалента. Само че трябва да вмъкваш тъмнейли и дати. Ще вмъквам само. Трябва да си купим антена за Wi-Fi. Значи, на какво сме първо? Първо сме на Търново утра. Без тебе. Сте на Търново утра първо. Това ще е още един буст към моята форма. Да. Ти отиваш да катериш пирамидите. Търново утра до Атлон, бате. Търново утро до Атлон. След това е малко дупка. Май. След това малко дупка. Сцената отива на Тасос. Да, ако не отидеш, Това е спорно. ако отидеш на Тасос нещата, няма да се дупка. Да. След това Асеновград. Там ще е страдание и мъка. Да. За мен. То сигурно за мен. Миналата година топ 10. Тая година Мък. топ 10 отзад напред. След това спици и води. Ужас, бате. Спици и води. Спиците атакуваме. Да. След спиците вие евентуално ще ходите на Мургаш. На Мургаш, за Мургаш. Аз ще ви допусна. Докато за първи път няма да се качи догоре Волснало. Така ще го допусна почти сигурно. И аз отивам на Разград. Ти ще си помислиш да я дойдеш на Разград. Да, с него това ще го реша в последствие. А Крис няма да идва на Разград. Той няма да. Той има travel fatigue. След това малко лъвко. Пак съм си сам, нали? Нашия отбор не е за малкото лъвско. Не, вие да сте писали малко лъвко. Ние сме на големото. Само. Да, пак си сам. След това сме на Ловеч, отвъд моста. Отвъд моста, да. Отвъд моста. Моста. Там сме сите. Там сме всички. Сите! Сега ще правя дуатлон. А Криската дуатлон ли писали МТБ? Не, МТБ той никъде. Той ще тича само на... Никъде няма тича. Той тази година няма тича абсолютно никъде. След това викаш 100, ако наистина е на... Ако наистина е на 21-22 викаш 100. След това потенциално драките, триатлон, там на язовир Тринка, примерно, something like that. След това малко почивка. Не, аз ще ходя на батак на триатлон. Няма почивка! Няма почивка. Само че не знам кое е. Кога е трябна, кога е батак. Мале, трябна. Най-първо трябна.
трябва и след това батак. И чак след това пъти до септември месец. Горе-долу това е календар. Баце, май се очертава тегава работа. Да. Ако не ти пускам нещо, това е календар. Аз съм Асеновград, Спици, Витоша, Ловеч. Да. Пропускаш най-важното събитие за годината. Кое? Не, па Сърбия. Ама Сърбия, да, Сърбия е септември месец. Отиваме Аз септемврийска. международен форум, бе, бе. Да. Значи, първо сме на голямо ловство, всички. Различни отбори, индивидуално някои. И после отиваме. Кой е индивидуално? Ники? То верно, че ходи сам, бе, бате. Да. Човек, бе, бате. Човек. Отиваме в Сърбия. На 3-дневно етапно МТВ. Международно. Международно. Wild Boar, Bear. Дивата мечка. Това мечка е. Па дивата мечка, бе. Wild Bear. Мат Берне? Wild Bear, бе, бате. Жива отбор. Не, Не знам. Wild Bear, Wild Bear. Добре, дивата мечка. Дивата мечка, бате. Помнила. Там се бориме с бразилци, с македонци, с сърбе, с словенци. И не видим някой друг ще представлява ли. Родината. И да. До тогава, ако не съм оприл формата, няма да е добре. До септември, ако не правиш, значи... Не, до септември, ако не оправим, значи положението ще е... Ще е за електрически байки. Положението е и байк. Положението в момента е смърт. Трябваше да взема въжето. Верно трябваше да вземеш въжето. Две изкачвания. Едва на второто. Мъка, бате. Две. Формата от 1 до 10. 2. Стандарт? Стандартно. Стандарт. Пускаме. Да, дайте замръзнах. Ба, не виждам нищо от тия скапани очила. Охо! Тука беше сайдвейс! Завоя! Не можах да поднася цялата майка. Знам и пак. Нали тук какво е орание?
Отгоре беше по-добро! Ще остана? Ха! Та пътечки се е готина, зае. Финито! О, найс! Много добро. Е, ти уци топкара? Става си Направо. мега кара. Аз си казвам, аз ако не бех здробил, бате. Щехме да се качим за още едно? Да. Ама няма да се качим, брат. Не, няма да се качим. Няма да се качим. Много здруби, наистина. И си снимаш чай. Абсолютно педанска история, брат. Так. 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 Так, бе, сега. И бисквити. Това е. Словно.